когато ние изпращаме покани в медиите, не изпращаме до тези, които са финансирани отвън, от чужди фондации, като Капитал, Дневник, Кулсет, Медиапул и други подобни метастази. Сега, колкото разбирам, тук също има такива. И аз ще моля колегите, при цялото ми уважение към тях като личности, просто да напуснат пресконференцията на Възраждане, защото не желаем да бъдем отразявани и не желаем да бъдем дори в една зала с служители на медии, които изкривяват общественото съзнание, манипулират от полза на чужди държави и са финансирани отвън. Давали сме, ще продължаваме да даваме информация и интервюта на чужди медии, защото е логично и нормално, ние не сме изолационисти. Но такива, които се представят за български, а реално са чужди за щат, чужди национални интереси, не. Нашият морал не го позволява, принципите ни и честта ни не позволява още да общуваме с подобни жълто-кафяви отходни канали на американско посолство. Така че много моля представителите, ако има такива, а виждам, че има да напусна. Много моля да напусна. Поименно, кои жредете? Ами, виждам, че има представители на Дневник. Пак казвам, при цялото ми уважение към личностите, много моля да напусните. Няма да има пресконференция. Няма да има. Няма да има. Господин Костадинов, моля да очакваме вашите коментари. Така, вижте, нека да бъдем максимално ясни и категорични. Ние компромис с нашите принципи не правим. Не желаем, още веднъж го повтарям, да общуваме и да имаме каквото и да било с представители на жълтата преса, финансирана от чужбина. Ако те не напуснат, няма да има пресконференция. При цялото ми уважение към всеки един от вас. Нека да спазваме принципите си. И призовавам за възпитание освен нещо друго, защото е безкрайно некултурно и възпитано това. Аз съм изключително. Не искам да споря, просто казвам нашето мнение и моля то да бъде уважено. Аз съм журналист, и как ще си журналист, не направя. Не споря с вас, пак повтарям, моля нашата позиция да бъде уважена така, както ни уважаваме всички останали, уважете и вие нас. Иначе пресконференция няма да има. Може да стоим да се гледаме така, ако искате и цял ден, но няма да не пуснем. Няма да стоим да се гледаме. Мисля, че това е достатъчно ясно показателно. Ще изчакаме още една-две минутки, защото искам да се види какво е нивото на така наречените медии. Всъщност, вие не сте медии, вие сте фалшиви новини. Искам ясно да се види това нещо. И съответно, ако вие не напуснете, напускаме ние. Просто не желаем да стоим в една стая с вас, разбирате ли, просто не желаем. Имаме морал, който не ни позволява това нещо, съжаляваме. С фалшиви новини, с жълта преса, с такива хора, които манипулират и изкривяват общественото съзнание, просто няма как да стане. При цялото ми уважение към всички останали, към институцията БТА, включително, няма да си позволим да направим компромис с принципите си. Аз ще помоля все пак нашите домакини от БТА да направят един опит да усвоят терена, защото в крайна сметка ние сме тези, които не е на залата. Ако не е възможно това нещо да стане, просто няма да има пресконференция. Съжалявам. Добре, благодаря ви. Чакайте, ние сме дошли.